И какво става, хора? Аз съм Ловчето и ще играя в едно серверче оцеляване с приятели. Както виждате, имам къща готова. Направена е от мой приятел. Много съм благодарна за което. И сега вече става сама да си обзаведа така другите и аз на къде ги нарека, но забравих какво ще да. Та сега тук ще се направя на ферма. От тази страна мисля да има картофи и моркови. От тази пшеница, джини и тикви, ако има място. След което мисля да си направя така място за животни, което ще е долу, ето тук, тези стълбчики към минута. Само да погледна кое ниво е. Окей, това е 54 ниво. Да, надолу после ще погледна през. И така общо взето, опа. Съжалявам, че качвам по-малко клипове. Както знаете, и утре е 15 септември. Да почва даскало, домашни и въобще няма време за нищо. Не знам, сървърчето е така. Не е хамачи, както видяхте от сервер Pro е. Та, IP не мисля да давам, защото тези, които играят в сервера, няма да са съгласни. Какво ще да правим? Да, мотика ми трябва. Ще направим една каменна. Сега обаче имаме един проблем. Не знам имам ли пшеница, нямам ли. То е семена. Имам, добре. Но няма диня или тиква, което е проблем. Ще има sugarcane. Това ще можем ми трябва. Гради запасваме. Да, тук други материали няма. Ще тия после на спална. Ако помня къде иде. Сега да си сетна да ме помня. Добре, явно няма сетхом. Няма никакво вини. Да, виждате, че тук изсъхва, понеже няма вода по-нататък в епизода, тук ще сложа вода. Нещо ще да казвам за това, за канала, но както винаги, аз пак ще забравя какво трябваше да бъде то. Да, ако някой може да ми обясни защо ето тук в ъглите на екрана е червено, нека да напише в коментарите причината, защото не е само на мен така, ами и на много хора. Ако знаете причината, моля кажете и така. Добре, размислях. Там ще има моркови, дини, глупости. Тук ще са пшеницата и картофи.
така да ви покажа и спална. Ако намеря начин да изляза от тук, ще е много добре. И тук мога да си начавам, например, кирката, обаче нямам лапис. Тъй, сега обаче аз не знам на къде е спална. И не знам как да отида до него. Сега пропиша кил. О май гад! Окей, не помислих за айтемите, ще се пляй. Нямам ли? Не. Ще се пусна с малко на гейм от едно, за да се намеря айтемите. Гамемо от едно. Гамемо. Не насам, някъде тук беше. Координати само трябва да се сейфна. 2, 6, 2, 1, така, 624. Мисля, че бяха ето на само. Ама колко са били? И аз не знам. Тук има и пустиня тук. Да, ето ви е. Окей, имаме координатите на спална. Сега е време да отидем. Те 6, 2, 1. Не съм. Може би ето на там. Да, ето го. Мятаме две перли и сме точно при спална. Да, въпросът е, че моята къща е там. Ето го спална. Ето честрум за материалите. Именно чест, който може да се отвори. Градинка. Не градинка, ами такова ферма, която е празна. И тук също няма дини. Ще погледнем дали тук има някъде. Между другото, ако се чуете какво означава потки, това е отвари. Да си помислите нещо друго. И да. Новите камъни. Ето, намерихме моркови, ще си взема малко. Много интересно от кога железният шлем, айрана, стрелата, лъкът и болмио са храна. Кварцеридно, търчове, редстоураци, блокове от труди. Както виждате, сървърът ще се рестартира и затова мисля да започна клип, когато се ресне сървъра и всичко е ново, реснато. И затова, хора, хайде